Ще се научат как да говорят правилно. Лейди, излизате от синусите, това е отвратително. Ще ги научат как да готвят, как да шият и как да се държат като истински дами. Я вижте колко изискано беше това. Ще изляза навън да се напия, да хапна нещо ефтино, да се прибера на 4 крака. Преди 2 години една нова дума навлезе в английския. Беше измислена за нов тип жени. Мъжкарани. Пътувах по магистрала М40 отворен покрив на колата и без сутиен. В днешно време мъжкараните подивяват. Има опасност да станат неизменна част от съвременния живот. Взехме радикално решение за този нов феномен. Ще изпратим 10 от най-изявените мъжкарани на Великобритания в девически пансион за старомодни и изискани дами. Това пък какво е? Това е поласкъпа. Като дамите. Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Нагиев. Это программа «Окна». Набить тебе морду, понял? Набить тебе морду. Скотина. Ой-ой-ой. Аз съм Доналд Тръмп, най-големият строителен предприемач в Ню Йорк. Притежавам сгради в целия град, агенции за фотомодели, конкурса Мис Вселена, самолети, голф игрища, казина и частни курорти като Маралаго, едно от най-зрелищните места в света. Не винаги ми е било така лесно. Преди около 13 години бях изпаднал в тежка ситуация. Дължах милиарди долари, но аз се борих и спечелих място във висшата лига. Използвах ума и уменията си да преговарям и се завърнах победоносно. Сега компанията ми е по-голяма и по-силна от когато и да е било. А аз се забавлявам повече от когато и да е било. Усъвършенствах изкуството на сделката и превърнах името Тръмп в бранд от най-високо качество. Като магистър искам да предам знанията си на някого след мен. Търся стажанта. Това е шансът им да работят за мен срещу огромна заплата. Нещо повече, да научат достатъчно, за да могат самите те да станат милиардери. Това ще е работата, мечта на живота им. Кой ще успее? Кой ще се провали? И кой ще стане стажантът? Сряда в Пирамида очаквайте Веселин Данов, политик, Владимир Каролев, икономически експерт, Цветелин Кънчев, лидер на Евророма. 600 лева очакват своя собственик. Пирамида, сряда, 20 часа. Водещ Дим Дуков.